Здравейте, армия! Аз съм Мафиота и тук с мене Вафа 4 да ви кажем нещо важно. Бинго лимони! Да, бинго лимони! Не е това. Важното нещо е, че спираме канала. Няма да снимаме никога повече. Шегуваме се, естествено. Това, за което ще говорим днес, е, че ще спирам кариерата на FIFA 11, защото без да искам бъгнах играта, нали, докато се опитам да изтегля разни неща и играта се бъгна, но FIFA 12 няма да я бъгвам. Той в момент... Най-новата игра в спортния тотализатор е Бинго лимони. Той пак гледа Господар на ефира сега, както и да е. Ще започнем с отбор от Б група. Ако вие можете да предлагате отбори долу в коментарите. Предложете и за мен отбор, с който ще започне на PES 2012. Предлагайте един красивен отбор да бъде. Ако не предложите, ние сами ще си изберем отборите. И няма да бъгвам фифата, спокойно. Това ми е абсолютно достатъчно, което съм изтеглил. И ще може да си изиграем спокойно поне 2 сезона. Ако искате да играем повече, може и 3-ти сезон да направим. Но първо да изиграем първите 2. Вафа 4, ти колко сезона ще изиграеш на PES? То PES беше Мастер лигата, нали? Да. Вафа 4 ще играе Мастер лигата. Сега само чувам как умирам, човек, направо не знам какво ще направя на Мастер лигата. Ама кажи на хората... Да кажем 2 сезона. Ако не се садна още в началото, защото моят отбор е прекалено скапан, вие ще видите. Изиграх 2 мача. Направих 2 победи, защото съм мастър, нали, разберете. Моят отбор е прекалено скапан. Просто единствената задача е да не дам топката да стига до вратаря, иначе е винаги гол. Да. Това беше всичко, което искаме да ви кажем и до скоро.